някъде малките производители по-комфортно се чувстват от гледна точка на реализацията според мен, тъй като количествата им не са големи, могат директно по пазарите местните и по борсите да се ги предлагат и то на добри цени. Добри, доколкото са добри цените. Проблема с работната ръка е доста силно изявен. Човек отглежда толкова площи в съответните култури, колкото има работна ръка за тях. Така че идеята тук, поне при мен, е насоката да се помисли за оптимизация на самото производство, да речем замяна на някои сортове или направления, които да са подходящи за механизирано прибиране, които по-често отиват за преработка, но пък оттам се спестява от работна ръка, или в по-високо технологични производства, т.е. които позволяват използването на техника. Основно в района са малки производители, голямата си част, които определено, поне по мое мнение, имаме нужда от някакъв кооператив, от някакво сдружаване, тъй като, както насякъде се отбелязва, за да се достигне до по-големите пазари, там са нужни няколко фактора, един от които е количество, качество, постоянство и предвидимост на доставките, което за един малък производител е немислимо да осигурява. Моята основна препоръка е да се действа просто с смисъл на полето. Имам предвид правилното торене, правилната растителна защита са гаранция за качествена продукция и след това за добър пазар и добра цена.